Боженци. Турните Шуменска кула. Първия стръмен път било творчески дом. Сега отивам. От тук нагоре, доколкото каза първият стремен път, вика, нали, е нагоре. Да ми дадем тук, не видим това какво. Ще го хвалим това, Камерата! Видя ли там? Ето ги отръщички обичаме, тако малки, спретнати, красиви, нали? Кът на Ботя в родната къща. Ето такива къща. Малка спретната. Малка спретната, да. Громадни къщи не ми харесват. Вижте се заставам. Там като че кръг ли има, ти какво беше едно такова, ти колело? Аз сега го взе. Той е фуражум, нелако. И ще кажеш, че си във Варна, всичкото това варненско тук. Да, бе, Варна си много добре. Да, не ми харесва. Странна приемница пък там. Да, няма листа и се вижда повече. Наистина тези къщи няма да могат така да се видят, нали? Еми, като се разлисти, да. Гората. Една реклама от време оно. Не можеш да влезеш. По-скоро от тук е сними, от моята позиция. Затворно ли сте? Сигурно е, естествено. Чакай, забрави, да ти кажа. Е, ето ти си страшно. Не, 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 друга е блеска. Това е попската къща.